Здравейте! Ще кажа основните възможности на метеопортала, разработен от фирма Geodetect с програмното осигуряване на руския информационен гигант КБ Панорама. Метеопорталът е достъпен през сайта на фирмата geodetect.bg. След това може да се отвори или чрез кликване върху тази картинка, или директно през този линк. Сайтът за метеопрогнози е достъпен и директно на адрес geodetect.bg/GWSSE/. Предлага детайлна прогноза за територията на цялата държава за 10 дни напред, включително настоящия ден. Навигацията става с мишката, зум ин, зум аут, приближаване и отдалечаване с колелото на мишката, или с тези бутони плюс и минус, класически. Достъпни за потребителя са следните данни, които се визуализират от този бутон състав на картата. Потребителят има избор дали да работи върху картна основа от Google или върху OpenStreetMap. Срещу всяка от картните основи има опция да й се създаде прозрачност. Предполага, че потребителя може да работи с двете картни основи едновременно. Достъпни са следните данни: максимална температура в градуси, минимална температура в градуси, вероятност за валежи в проценти, количество валежи в милиметри, вероятност за буря в проценти, облачност в проценти, осветеност на Луната отново в проценти, лунен цикъл и скорост на вятъра в метри в секунди. Тази информация е достъпна за 10 дни напред. Както и при избора на картните основа, тук също за всяка една отделна стойност, за всеки един отделен ден, се появява опцията прозрачност, което дава на потребителя възможност да избере няколко информации, които да визуализира едновременно на екрана. Може да се избира прозрачност за всяка една от тях от 0, което практически означава невидимост, до 100% пълно запълване. По-лесно ориентиране в графиката на потребителите е предложена легенда. Максималната температура е в стойности от минус 20 до плюс 45 градуса. Минималната температура е в стойности от минус 40 до плюс 20 градуса. Вероятността за валежи е от 0 до 100%. Количеството валежи е в милиметри от 0 до 50. Вероятността за буря е в проценти от 0 до 100. Облачността отново е в проценти от 0 до 100%. Осветеността на Луната е в проценти от 0 до 100. Лунният цикъл е от 0 до 1. Скоростта на вятъра е в метър в секунда от 0 до 40 метра в секунда. Всяка една от характеристиките, които е изобразена, има своя отделна цветова схема за по-лесно ориентиране на потребителите. Прозрачност. Потребителят има възможност да ползва функцията завеса, която му предоставя по-нагледна представа между няколко стойности. Функцията е достъпна от ето този бутон. При избора и се появяват и в дясната част на екрана. Ето. При придвижване с курсора мога да видя разликата между едната и другата.
При зумиране разликата става все по-очевидна. Отново имам опция за прозрачност и на двата слоя. Ще я пусна прозрачността и на един, и на другия слой, за да се види и местоположението, на което сме. Има възможност и да смяна дали да е хоризонтална или вертикална. Опцията може да бъде избрана за характеристики по желание на потребителя. Затваря се или чрез това хиксче, или ето тук. За по-лесна работа на потребителя са достъпни и настройки. Всички прозорци в метеопортала са плаващи и потребителят има опции да избере местоположението им. От бутона с параметрите потребителят отново може да настрои какво да се визуализира. Легендата, максималната температура с прозрачност, минималната температура и всички неща, които са достъпни в списъка на слоевете. Потребителят може да работи както му е по-удобно. На прогноза в определена точка се използва функцията стойност в точка. Ето този бутон. Ще избера максимална, минимална температура, вероятност за валежи. Избирам опцията стойност точка и виждат, веднага движейки курсора, получавам различни стойности. За по-детайлна прогноза използвам прозрачност на слоевете. В момента в Чирпан забелязвам конкретни стойности. Местейки се към Черна гора, мога по-детайлно да определя, както и в Поповица или в някое друго населено място. Скоростта на опресняване на данните и на тяхното използване зависи основно от интернета на потребителя. Също така мога да добавям колкото искам характеристики за опцията стойност в точка. Това са всичките 9. Тук съм пуснала всичките 9 за 7 август. В момента мога да избера само тези двете, примерно, плюс някои за 16 август. Още максималната температура за 16 август. Минималната температура, вероятността за валежи. Ето, веднага се появиха и те. Също така в процеса на, когато е активна стойност в точка, мога да премахвам каквото пожелая. Остана само скорост на вятъра. Отново мога да избера прозрачност, за да видя конкретно населеното място или обекта. Ако имате въпроси или коментари, моля свържете се с нас на имейл адрес office@geodetect.bg. Благодаря за вниманието.